визирайте тук. Аз съм Турбото БГ и сега ще ви покажа как да спрятам този номер на някой приятел или враг. Номера е да му се изключи компютъра. Сега ще ви покажа как. Създавате едно пряк път и тук на правилното място пишете should dam интервал -r интервал -t интервал и пишете след колко секунди да се изключи компютъра. Това ще напиша 40 секунди и следвате. Тук пишете как се казва файла. Примерно ще напиша да се фанат мазинчалги, че да, сплашим идеята, се фанат по-добре и финиш. Просто се виж там на български. Кейчком и да речем сложа арето и да речем, че нещо, да речем нещо 50 и т.н. Сега влизате в скайпа. Тук да дам слого. Тук. И сега ти му го давате. Го давате му го и да ги обаче. Аз да, и Urban Control. Аре, човек. Вот. Няма, имаш ли... Какво? Имам го също. Отвори го. Ех, мам, стара, то си са фана. То си админ вече няма. Те е фустера. Кой. Аре. Къде? Опа. Си. Кой си е бата? Тук направо ще си работа. Просто отворя. Да, няма го отворят никой. Няма се фанат. Праща го тъй на приятели, кой го отвори, му се изключва компютъра. И да, аз бях Турбото БГ. Влезте в канала и вижте клипа на предизвикателствата, предизвиквайте нас с Постерто БГ. Предизвиквайте на да. Да ми гледате страданието после. И да. Чао.